أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے بدر کے فوری واقعات کا میں ذکر کر رہا تھا. اس حوالے سے 2 ہجری کے اہم واقعات میں سے ایک مدینہ کی قبرستان جنت البقیع کا قیام بھی ہے. Ще продължа да спомена جنت البقیع کی събития от اور ابتدا کے بارے میں битието на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи веселам, اس طرح ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم случили се след битката при Бадър. وہاں بہت سے قبرستان تھے یہودیوں کے През 2 хиджри е създадено لوگوں کے гробище в Медина, наречено Джаннатул Баки. علاقوں میں بٹا ہوا تھا. Когато светият пророк салалаху алейхи веселам اپنے علاقے میں пристигнал в Медина, اپنی میتوں کو دفنا دیتا تھا. еврейският народ и другите арабски племена имали също свои собствени کئی اور гробища. قبیلہ بنو ظفر کا اپنا قبرستان تھا. Най-старото гробище сред тях е Баки جس کی جگہ Ал-Гаркат. سوق النبی Светият пророк салалаху алейхи веселам جگہ پر مسجد избрал това да бъде гробището на کے جھنڈ мюсюлманите قبریں تھے. и това остава и до днес. Светият пророк салалаху алейхи веселам търсил гробище и след като обиколил различни гробища, کی قبرستان کے لیے منتخب کر لیا. за да ги разгледа, کے بعد سے светият пророк салалаху алейхи веселам решил да избере Баки Ал-Гаркат. کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم Първият мюсюлманин میں تھے погребан там е کی قبریں ہوں. اور اس غرض سے Хазрат Осман бин Мазун разияллаху анху. جا کے دیکھا یہ فخر بقیع الغرب На арабски Баки се отнася до място, където има много дървета. کہ مجھے حکم ہوا ہے کہ میں اس جگہ کو یعنی بقیع الغرقد کو منتخب کر لوں. Светият пророк е имал възможността да разгледа и други места خبخبا и накрая се спрял اس میں بے شمار на Баки Ал-Гаркат. مچھروں اور دیگر حشرات الارض کی اس جگہ پر بھرمار تھی. И той каза, че на мен ми е заповядано یا جنگل کی وجہ да избера мястото Баки Ал-Гаркат. بادل چھا گئے ہیں. وہاں سب سے پہلے جن کو دفن کیا گیا وہ حضرت عثمان بن مظعون تھے. Мястото е било انہوں نے а, قبر کے سرانے обитавано от безброй дървета. اور فرمایا یہ ہمارے پیش رو ہیں. ان کے بعد جب بھی کسی کی توحیدگی ہوتی تو لوگ حضرت Както споменах, че първият, който е бил погребан,
е Хазрат Усман бин Мазун разиланху и светият пророк салалаху алейхи васелам поставил камък над неговия гроб. Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал, че до края на тази година светият пророк салалаху алейхи васелам предложил създаването на гробище в Медина за неговите сподвижници, което беше посочено като Джаннатул Баки. След създаването му, както сте чували, думата джаннат означава също и като градина. Ние не трябва да забравяме, че арабите наричали своите гробища като джаннат, т.е. като градини. И през втори хиджри светият пророк избрал за своите сахаби определено място за гробище. И в това гробище бяха погребани неговите хора. И първият, който бе погребан, е бил Хазрат Усман бин Мазун. Осман беше сред най-първите мюсюлмани и беше изключително праведен и благочестив. Той беше човек с аскетичен характер. Веднъж, след като станал мюсюлманин, той се е подчинил на светият пророк салалаху алейхи васелам. Ако светият пророк салалаху алейхи васелам любезно разреши, моето желание е да изоставя света и напълно и да се отделя от съпругата си и децата си, така че за да мога да посветя живота си изцяло на поклонението на Аллах. Но след като той отправил тази молба към светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам не му позволил да го направи. В интерес на истината, дори по отношение на такива хора, които не биха изоставили света напълно, но постят и отдават намаз толкова често, че това ще засегне правата на техните близки и зависими. Светият пророк салалаху алейхи васелам казал: трябва да дадете правото, което се полага на вашите хора, което дължите на Бог. Трябва да предложите правата, които дължите на вашите съпруги и деца. Трябва да предложите правото, което дължите на гостите, и трябва да предложите правото, което дължите на собствената си душа, защото всички тези права са определени от Аллах и изпълнението им също е форма на поклонение. Следователно, светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам не позволил на Осман бин Мазун
да напусне света и докато забранява безбрачието и аскетизма в ислама, светият пророк салалаху алейхи ва салям установил и казал това за своята общност ясно. Светият пророк салалаху алейхи ва салям бил дълбоко натъжен от кончината на Усман бин Мазун разияланху. Има предание, че след смъртта му светият пророк салалаху алейхи ва салям целунал челото му и по това време в очите на светият пророк салалаху алейхи ва салям имал сълзи. След погребението му светият пророк положил камък над главата на гроба му, за да служи като запомняне, като маркировка, и след това от време на време той светият пророк посещавал Джаннатул Баки, гробището, и се е молил за него. Осман разияланху беше първият мухаджир, починал в Медина. Ще спомена подробности относно Ди Амър, експедицията на Ди Амър, след като били подстрекавани срещу ислама и светият пророк салалаху алейхи ва салям. Хората от Бану Газван започнали да кроят заговори срещу ислама и се събрали на място, наречено Зи Амър, с намерението да започнат внезапна атака срещу Медина. Светият пророк салалаху алейхи ва салям получил тази вест за техните движения и в резултат на това събрал сили от сподвижници и тръгнал към тях. Когато светият пророк стигнал близо до Зи Амър, Бану Гатфан научил за пристигането му и избягал в планините. След това светият пророк Мухаммад салалаху алейхи ва салям се върнал в Медина. Когато светият пророк салалаху алейхи ва салям тръгнал за Бадър, той оставил Хазрат Усман с дъщеря си Хазрат Рукайя, която била болна, но по-късно тя починала, когато Хазрат Заид бин Харис отишъл в Медина, за да даде радостната вест за победата при Бадър. Светият пророк салалаху алейхи ва салям беше заделил част от спечеленото в Бадър за тях. Светият пророк положил своите мокри дрехи на един клон от едно дърво и легнал на земята. И така неверниците са се опитвали, враговете са се опитвали, правили опити да убият светият пророк при първа възможност. Враговете, след като забелязвали, че светият пророк лежи на земята, те винаги известявали своите хора около тях и са правили опити за убийство към него, но са били неуспешни.
मुझे तुमसे बचाएगा। इस पर वो जमीन पर गिर गया और तलवार उसके हाथ से गिर गई। И един от тях, सल्लल्लाहु ने फौरन उसकी तलवार उठा ली और उससे फरमाया, अब तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा। Тасур, казал веднъж, дигнал меч इस पर दसूर ने कहा, срещу светият пророк ला и अहदु казал, че अना अशहदु अल्ला इलाहा сега व अन्ना кой ще те спаси от моят меч? ला उकस्सिर Светият пророк, без да се замисли, е отговорил, Аллах ще ме спаси. И като чул това, мечът от ръцете му паднали, बरहक नहीं और मोहम्मद अल्लाह мечът от ръцете му паднал कभी и светият пророк взел неговия меч и му казал, че а сега теб кой ще те спаси? सल्लल्लाहु ने उसकी तलवार उसी И той замълчал. और एक रवायत में है कि दसूर आपकी तरफ मुतवज्जे होकर अर्ज करने लगा, अल्लाह की कसम आप एहसान करने के मामले में И така, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु така той е обещал, че अना हक़ो светият пророк е इस बात का ज़्यादा हकदार пророк на Аллах. И светият пророк му върнал меча, като обещал, че той повече никога няма लेकिन उसका हाथ да навреди और वो अपनी на никого, लीक कर रहा था। като му казал, че вие сте един от най-благородните на тази земя. गिरने के वाक़े को इस तरह बयान करता है कि कहता है कि मैंने वहाँ एक दराज का आदमी को देखा। Така Тасур се е върнал при своя народ и той проповядвал, като той се бил върнал с променен характер. मारा उसने पीठ के बल गया Той разказал как е паднал, कि ये कोई इंसान नहीं है। как се е променил и अच्छा मैंने उसी वक्त той станал мюсюлманин. कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद बरहक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। कहता है अल्लाह की कसम मैं इनके खिलाफ कभी कोई जुम्बिश नहीं करूंगा। Аз разбрах, че दावत देने लगे това не е човек, това е ангел से बहुत से लोगों को हिदायत अता फरमाई। и че няма никой друг Бог освен Аллах. इस गज़वे के लिए आप कुल 11 दिन मदीने से बाहर रहे И така той на своя народ започна да проповядва и чрез него много хора са станали мюсюлмани. कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि И така след това светият пророк се е върнал в Медина и не са се получили други вражди. वसल्लम बाज़ उलमा ने ऊपर करदा बयान Според друго събитие се споменава, че той е бил 15 дни извън Медина, जो कातलाना हमला था इसका गज़वात но това е било на пътуване от няколко дни. और उसे एक ही वाक़या तस्लीम किया है, लेकिन अक्सर मुहक्किकीन ने कहा है कि ये दोनों वाक़यात दो अलग अलग गज़वात के हैं। गज़वा Някои मौके पर हमला करने वाले учени споменават това събитие относно इसके बारे में меча и कबूल कर लिया था और ये भी случая с дигнатият меч срещу светият пророк. आइंदा कभी आपके मुकाबले पर नहीं आएगा। बुखारी की भी ये रिवायत है। इस अर्सा Споменава се, че името му е било Горс, който споменава се в един случай, че той е бил приел ислама, а в друг случай се споменава, че той не е приел ислама. हुई इसकी तफसील यूं है जो अब्दुल्ला बिन मुनकिफ बिन हारसा अंसारी ने बयान की है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Един друг случай हज़रत उस्मान по това време след смъртта на Хазрат Рукайя बीमार थी और उन्होंने е उस रोज़ वफ़ात पाई जिस दिन हज़रत ज़ैद बिन हारसा Хазрат Абдулла Ансари इस फतह की खुशखबरी लेकर आए разказва, че когато светият пророк, когато се е върнал रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाई थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान के Хазрат Рукайя била болна हिस्सा मुकर्रर и और आपका हिस्सा जंग बदर में शामिल होने वालों को той даде дъщеря си रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
Умме Кулсум за съпруга на Хазрат Усман. Хазрат Умме Кулсум почина през 9 хиджри. Нейното погребение беше ръководено от светият пророк. Записано е, че когато светият пророк салалаху алейхи ва салям седял до нейния гроб, очите му били насълзени. Записано е, че светият пророк салалаху алейхи ва салям е казал, че светият пророк е казал, че ако имах и трета дъщеря, аз също я бих омъжил за Хазрат Усман. Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал, че Рукайя, дъщерята на светият пророк и съпругата на Хазрат е била съпруга на Хазрат Усман. След нейната смърт светият пророк имал друга дъщеря на име Умме Кулсум, която беше по-възрастна от Хазрат Фатма, но по-млада от Рукайя. И тя се омъжи, тя стъпи в брак с Хазрат Усман. Именно поради тази причина Хазрат Усман е известен като Зул Нурейн, т.е. притежателят на двете светлини. Това беше вторият брак на Умме Кулсум, тъй като в началото нейната сестра Рукайя и тя бяха омъжени за двамата синове. Абу Лахаб, чичото по бащина линия на светият пророк. В Бухари се споменава, светият пророк салалаху алейхи ва салям, ние присъствахме по време на погребението на неговата дъщеря. Светият пророк седял близо до гроба на дъщеря му и неговите очи сълзяха. След смъртта на Умме Кулсум, светият пророк казал, че ако имах още дъщери, щях да ги омъжа за Хазрат Усман. Последователите разказват, че светият пророк е попитал Усман, че поради каква причина ти плачеш. Усман е отговорил: о пророко на Аллах, аз плача, че нашата роднинска връзка, т.е. като ваш зет, вече е приключила. Светият пророк отговорил: кълна се в онзи, който е моят живот. Ако аз имах 100 дъщери и те всички една след друга умираха, аз ще ги омъжих за теб. Но това е било една картина от любов, една връзка от истинска обич. Но светият пророк салалаху алейхи ва салям е държал толкова на Хазрат Усман, че да не се притеснява, че винаги му е близък. Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал относно този брак: не беше минало много време,
от газва на Ази Амр, т.е. в края на Рабиул Авъл 3 хиджри. Светият пророк салалаху алейхи васелам получил новина, че Бану Сулейм отново се прегрупират в много голям брой в Бухран с намерението да започнат внезапна атака срещу Медина и че част от курейшите също ги придружавали без друг избор. Светият пророк салалаху алейхи васелам отново тръгнал от Медина с група сподвижници, но въпреки това както беше техният навик, тези диви зверове от Арабия, които лежаха в засада, за да нападнат плячката си внезапно и в състояние на невнимание, се разпръснали, когато получили новината за предстоящото пристигане на светият пророк. След престой от няколко дни, светият пророк се върнал. Фактът, че Бану Сулейм и Бану Гатван се събирали отново и отново с намерението да започнат внезапна атака срещу Медина, ясно показва, че тези варварски воинствени племена от арабската пустиня са били много смъртоносни врагове на ислама. Ден и нощ те щяха да бъдат заети, за да намерят някаква и малка възможност, чрез която мюсюлманите да бъдат напълно унищожени и изкоренени. Просто се опитайте да визуализирате уязвимото състояние на мюсюлманите по това време, за това как са минавали дните им в онази епоха. От една страна, курейшите от Мека, които бяха ослепели поради враждебността си към ислама и поради духа си на отмъщение за битката при Бадър, вкопчени в завесите на Кааба, те се заклеха, че няма да се успокоят, докато мюсюлманите не бъдат унищожени. От друга страна, бяха тези кръвожадни диви зверове от арабската пустиня, които бяха неспокойни да пият кръвта на мюсюлманите поради това, че бяха подстрекавани от курейшите и собствената им враждебност към ислама. Като такъв, обърнете внимание колко пъти в рамките на няколко месеца след Бадър светият пророк е бил принуден да пътува лично, за да се предпази от смъртоносните мотиви на варварските племена на Арабия, като сър Уилям Мюър описал това също. Бяха дни на изпепеляваща жега и да не говорим, че тази жега беше от арабската пустиня. Ако не беше специалната Божия помощ и ако бдителността на светият пророк салалаху алейхи васелам не беше държала мюсюлманите постоянно бдителни и на щрек, и ако светият пророк салалаху алейхи васелам не беше използвал стратегии за разпръскване на силата на враг, преди да започнат внезапна атака през нощта, мюсюлманите със сигурност биха били унищожени и съсипани в онези дни, и това бяха само външни заплахи. Що се отнася до вътрешните заплахи,
Те също не бяха по-малко, дори в самата Медина е съществувала група, известна като лицемерите, които са живеели сред мюсюлманите като свои и определено няма да е преувеличено да ги наречем като змия в тревата. В допълнение към тях бяха коварните и обичайни заговорници в лицето на еврейския народ, чиято вражда беше достигнала до най-отдалечените граници в своята дълбочина и широчина. Това бяха само няколко опасности, които ги споменаваме. Човек не може да прецени, докато не изпита опасността и да я опише с думи. О, Аллах милостиви! Какво време на бедствие беше това за мюсюлманите? Нека го чуем с техните собствени думи. Убай бин Хаб, известен сподвижник, разказва, че в онази епоха състоянието на сподвижниците беше такова, че дори не сваляха оръжията си през нощта, а през деня ходеха въоръжени в случай на внезапно нападение. Казваха си един на друг: нека видим дали ще доживеем до такова време, когато ще можем да спим в мир и със сигурност през нощта, без никакъв страх, освен страха от Аллах. Каква трудност и безпомощност и какъв копнеж за живот в мир и сигурност се крие в тези думи, както днес в света е състоянието в Палестина. Нека Аллах даде милост и спасение на хората в Палестина. Всеки справедлив човек може да измери това за себе си. Това е същото състояние в света днес, особено на палестинците. Имало и експедиции на Заид бин Харис, враговете на ислама, след като претърпяха поражение от ръцете на мюсюлманите, се разтревожили, защото популярен търговски път между Мека и Сирия минаваше през Медина. Затова те търсили нов път, по който да поемат в своите търговски кервани. Предполага се, че търговските кервани могат да стигнат до Сирия през Ирак, тъй като търговският керван на Сафан бин Умайя започва подготовка за пътуването си до Сирия по пътя, за който му е казано, че е непознат на мюсюлманите през Ирак. Сафан тръгна с големи количества злато и сребро за търговската си дейност. Курайшите стъпват много внимателно, за да не допуснат някаква вест да достигне до Медина. Въпреки това, човек на име Нуайм бин Масуд Ашджай, който по това време бил невярващ, научил за този план на курейшите. Случи се така, че по същото време той отиде в Бану Надир по друга работа. Той останал там със своя началник Кинана. Докато беше там, той изпуснал
движенията на курейшите. और उसे इस गुजरगाह से मुकम्मल शनासाई है। सफवान ने अल्लाह की कसम खाकर कहा कि बॉस को मैं तो यही चाह रहा था। फुरात को Новините, за които в крайна сметка стигнаха до светият пророк, салалаху алейхи васелам. शाम जाना चाहता हूँ। След това светият пророк हमारी तिजारत के हवाले से हमें परेशान कर रखा है, क्योंकि हमारे काफिले उन्हीं के करीब से गुजरते हैं। уведомил с армията си под ръководството на Хазрат Заид бин Харис, फुरात ने कहा कि която отишла и посрещна търговският керван. वसल्लम को बिल्कुल खबर ना होगी। ये बे आबो गया और गैर आबाद रास्ता है। सफवान ने कहा मैं भी यही चाहता हूँ। इसकी बेआबानी हमारे लिए कोई ज़्यादा परेशानी का सबब नहीं, क्योंकि अब सर्दी का मौसम है, इसलिए हमें रास्ते में पानी की ज़रूरत बहुत कम ही पड़ेगी। Тези търговски кервани बहरहाल били прихванати, защото са използвали печалбата, भैया ने която са получили, за да подготвят атаки срещу мюсюлманите. जमा पूंजी Може да се оприличи на това, के बर्तन चांदी के когато се налагат санкции в днешно време, अबू जमा в наши дни. 300 मिसकाल सोना और चांदी की डलियां थमाई ताकि वो इसके लिए खरीद Обаче правителствата налагат मिसकाल सोना санкции заради собствените си интереси 4,3 ग्राम। или поради грешни причини. एक रवायत में ये भी है कि सफवान बहुत सा माल लेकर निकला, जिसमें चांदी की डलियां और चांदी के बर्तन थे, जिनका वजन 30,000 दिरहम की मालियत का था। अबू सुफियान बिन हर्ब भी अपने साथ कसीर चांदी लेकर निकला, और दीगर कुरैश के लोगों ने भी अपनी अपनी खरीदारी के लिए Сафан е взел много стока със себе си, सफवान और अबू सुफियान която е била оценена на 30 000 дърхам. जैसे अब्दुल्ला बिन अबी रुबैया, हवैतब बिन अब्दुल उज़्ज़ा वगैरह। यूं फुरात बिन हयान की राबरी में बरासता तरीक इराक शाम की तरफ तजारत Освен Сафан са इराक के били други хора, शाम की както Абдула бин Умайя и други. रवाना हुआ। सरिया की तारीख और दीगर नाम के बारे में आता है कि ये सरिया जो मादा आखिर उखरा 3 हिजरी में पेश आया। सरिया की जगह के लिहाज से इस कार्रवाई को सरिया करदा होता है। करदा मस्जिद के पानियों में से एक पानी है। कुरैश मक्का ने अपनी तरफ से पूरी एहतियात से इस रास्ते को अख्तियार किया, जिसका ऊपर तज़किरा हो चुका है। इनकी कोशिश यही थी कि किसी तरह भी इसकी खबर मदीना ना पहुंचे, वरना हमारा इस रास्ते से Курешите от Мека लेकिन अल्लाह को са приемали пълни мерки, से तो ये खबर छुप ना सकती थी। चुनांचे नुआइम बिन मसूद अश्टी че по никакъв начин का इल्म हो, тази вест да не достигне до Медина, मदीना जाना पड़ा। но Аллах е наредил друго. Тази вест нямаше как да бъде скрита и била достигнала до светият пророк. И през тези дни एक सहाबी सलीद बिन नुमान बिन असलम का बनु नज़ीर के यहाँ अक्सर आना जाना रहता था। इस दौरान ये भी वहाँ आ गए, जहाँ के नाना बिन अबी हुकैक और नुआइम मजलिस लगाए बैठे थे। नुआइम शराब के नशे में धुत था, इसलिए वो अपने ऊपर काबू न रख सका और नशे ही में राज फाश कर दिया। इसने सफ़वान के така един от тях отишъл до Медина रास्ते से शाम की तरफ जाने वाले तजारती काफिले да отседне при свой роднина, но той като бил опиянен और जाकर ये सब и той започнал да говори каквото искал रसूलुल्लाह и така каквото знаел почнал сам да казва और 100 शाहसवारों का लश्कर и веста бе достигнала до всички, най-вече до първи до светият пророк, салалаху алейхи васелам. जब उन्हें किसी इस्लामी लश्कर किसी पर सलारी Започнал веднага приготовление светият пророк एक रवायत за тръгване. कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ैद बिन हारिसा को 100 सवारों के साथ भेजा। वो उनकी तरफ रवाना हुए और काफिले को जा
В друг случай се предава, светият пророк е изпратил група от 100 души, от които враговете са избягали и получили взели цялата печалба и отишли при светият пророк. Мюсюлманите плениха някои хора от тях. Освен това взеха печалбата с тях и разпределиха цялата печалба на всички мюсюлмани. Тези търговски кервани били прихванати, защото използвали печалбата, която са получавали, за да подготвят атаки срещу мюсюлманите. Може да се оприличи на това, когато се налагат санкции в днешно време. В наши дни обаче правителствата налагат санкции заради собствените си интереси или поради грешни причини. Например, САЩ наложиха санкции срещу Уганда. Защото техният парламент прие закон, който се противопоставя. Въпреки това, САЩ не казва изрично, че това е действителна причина. Когато това е тяхното състояние, тогава какво обвинение могат да повдигнат срещу ислама? Азур каза, че ще продължи да разказва тези събития в бъдеще. Азур отправя апел за молитви отново за Палестина, за народа на Палестина. Отново напомни да продължим да се молим за народа на Палестина. Сега поне някои немюсюлмани и определени политици, макар и плахо, започнаха да се обявяват срещу тази несправедливост. Дори някои евреи се разграничават от тези жестокости и призоваха израелското правителство, заявявайки, че ги опозоряват. Следователно се надигат някои тихи гласове. Сега се казва, че ще има ежедневна пауза. В боевете на 4 часа, за да може помощта да стигне до народа на Палестина. Аллах знае най-добре степента, в която това ще бъде изпълнено. Нека Аллах направи всички несправедливости и бомбардировки да спрат, да има мир и да няма жертви повече.
Правителствата и политиците не придават никакво значение на живота на палестинците. Те си имат свои интереси. Тези хора обаче трябва да помнят, че Аллах дава отсрочка само за определено време. Освен това, не е единственият живот, който трябва да се живее. Има и отвъден. Те могат да бъдат иззети в този свят и те ще бъдат в отвъдното. Трябва да се съсредоточим върху молитвите. Нека Аллах помогне на палестинците и ги спаси от тези несправедливости. Сега ще водя покойни молитви на следните членове. На госпожа Мансура Басма, съпруга на Хамидур Рахман хан. Тя беше внучка на Наваб Абдулла хан, Хазрат Сахиб Зади Амматул Хафиз Бегам и Хазрат Сахиб Зада Мирза Шариф Ахмад. Тя беше дъщеря на Мия Абас Ахмад хан и Амматул Бари Бегам. Тя е била добродетелна по природа. Нейният ника беше обявен от третият халиф от Хазур. Хазур също представи част от проповедта, която третият халиф изнесе по това време. В тази проповед той насочи вниманието към факта, че членовете на обещания Месия алейхиссалам имат двойна отговорност, към която трябва да се придържат. Тя запознава децата си с Аллах от ранна възраст. Тя беше много любяща и помагаше много на другите. Тя направи много жертви, за да се грижи за другите. Тя помогна на много момичета да се омъжат. Тя изпращаше храна на съседите си и дори даваше храна на човека, който метеше улиците. Тя винаги се уповаваше на Бог и знаеше, че Той ще се погрижи за нейните лични нужди. Тя изпитваше голямо уважение към посветените на хора, които посветиха своя живот в служене на вярата. Тя постъпваше справедливо в изпълнението на своите дела. Азур се моли Аллах да й даде опрощение и милост и да даде възможност на децата й да продължат наследството на нейните добродетели и да даде на съпруга и децата й търпение. Хазур споменава, че когато третият халиф е прочел тяхната ника, техният брак, третият халиф даде насоки относно брачните съюзи, че човек преди да се омъжи и да се ожени, трябва да говори открито истината, както се казва в Корана, че кулу каулан садида, говорете открито и ясно, за да няма после сърдене между момичето и момчето, да не се разваля брака и отношенията на две семейства.
वसीयत वाले अल्फाज थे, इसलिए मैंने बयान भी कर दिए। इनकी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में अजीज़ा बासमा मंसूरा के उनकी बेटी राबिया ने लिखा कि बचपन में ही अल्लाह मियाँ से हमारा तारुफ Това бяха думи ये दुआ पर जोर देती като напътствия, затова съм ви ги споменал. अच्छे लोगों से वास्ता डाले, और दुआ का मतलब हमें बड़े होकर फिर समझ आता है। बचपन में Нейната дъщеря Рабия е написала: कहती हैं मेरी मम्मी लोगों से बहुत प्यार करने वाली थी, моята майка се молише редовно करके लोगों на Аллах. को Имаше близка връзка с халафът मिलता कि वो अपनी जान पे खर्च करने वाली हैं, लेकिन नहीं, и обичаше दूसरों का ख्याल रखती। много मसलन जलसे पे लंदन भी आती हैं, Божиите तो गरीबों के लिए а, लेके जाती हैं अपने човешките създания на Бог. एक लड़की को पाला भी और उसकी अच्छी तरबियत की, फिर उसकी शादी भी की। उसके अलावा भी बहुत सारी लड़कियों की शादियां की, और घर में भी आना जाना लोगों का रहता था। हमसायों को भी खाना वगैरह भेजती रहती थी, एक लंगर Дори होता था। тя е взимала момичета при себе си, बाहर सड़क पर бедни момичета, от малки изучаваше ги, възпитаваше ги и след това ги омъжваше и така те създаваха своите семейства वजीफे लगाए हुए थे до степен на कि अपने लिए भी कुछ जमा करें। човек, който мете улиците, ежедневно го хранел. अल्लाह ताला मालिक है मेरी माली ज़रूरियात का। वक्फ ज़िंदगी का बहुत अदब करती हैं, बहुत इज़्ज़त करती हैं, उनका ख्याल रखती हैं। जो रिश्तेदार वक्फ ज़िंदगी है उनसे ताल्लुक़ रखती हैं, दावत करती हैं, Когато й казваха, че तो कुर्बानी करती спести малко и за тебе за утрешния ден, тя отговаряла, че утрешния ден Аллах го знае и ако съм жива утре, Аллах няма да ме остави, той ще изпълни моите нужди. तो जब भी हो और गलती होती Затова аз не правя планове за утре. तो माफ़ी मांगने में पहल करती हैं। मुलाजिम को भी डांटती हैं तो उससे माफ़ी मांग लेती हैं और इनाम भी देती हैं। Тя никога е мислила, че човекът отсреща как се वसीयत भी की थी। मैंने отнася с мен и какво е направила с мен. 9 साल की उम्र में तकरीबन वसीयत Тя е била винаги извинителна и търсила извинение, ако е сгрешила от някъде. ख्वाब में कि मैं अल्लाह का पाँव सख्ती से पकड़ के रो रही हूँ, और कहती थी कि जब मैं बेदार हुई तो मैं वाकई रो रही थी। Аз бях очуден, че тя, मेरे सारे काम पूरे лично аз, че на 14 годишна възраст, когато е била, съм видял нейната молба за васият. बड़ी शुक्रगुजार तबीयत की मालिक थी, अल्लाह ताला की रज़ा पर रहने वाली, उसकी नेमतों का शुक्र अदा करने वाली, और एहसान का सलूक लोगों से करती, फिर शुक्रगुजारी बहुत करती, इतनी ज़्यादा Нейни близки разказват, че тя е имала приятели. Приятелите са били в такава среда, че сякаш те са близки роднини с нея. बना के रखा मुझे। बेलौस मोहब्बत करने वाली खरी शख्सियत की मालिक थी। रिश्ते निभाने आते थे, जो अपने लिए पसंद करती वही दूसरे के लिए पसंद करती, और कभी कोई बात दिल में नहीं रखती थी, साफ खरी बातें कहने वाली थी। नमाज रोज़ा की पाबंद, कुरान करीम की तिलावत करने वाली, Нейната снаха разказва, че बेइंतहा ताल्लुक और वास्ते за разлика, जमाती कामों में जो भी सुपुर्द कर दिए जाते दिलचस्पी लेती, вместо да има разлика, нали, като और इनके снаха, इनके खामंदा उन्हें भी सब्र हौसला दे, बच्चों को भी тя ме имаше винаги като дъщеря или като близка сестра. चौधरी शीद Нека Аллах साबिक डिप्टी रजिस्ट्रार даде милост и търпение на децата й и на нейния съпруг. Амин. पिछले दिनों बात हुई है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये भी अल्लाह ताला के फजल Другото погребение е на Чодри Рашид Ахмад. वहाँ जमाती खिदमत में जा रहा
който е живял в Америка. लॉस एंजलिस में कहते हैं कि इन खानदान में सबसे पहले अहमदियत इनके Той беше също муси, имаше васият. Той беше бивш секретар और इसके в университета в Исламабад. 74 के फसादात में Първият член от тяхното семейство е бил неговият брат एरिया के अंदर था, в Ахмадия. लेकिन फिर भी हजूम ने हमला किया और घर लूट के इनका सारा सामान नजर आतिश कर दिया। बहरहाल वो तो वहाँ से चले गए उस वक्त। Той много обичаше халафът и изпълняваше всички заповеди и инструкции. Той беше много надежден и почтен и винаги приемаше признание за това, за да информира хората, че това се дължи на вярата му в Ахмадият. मैं किसी से नहीं बदलूंगा, मैंने अल्लाह ताला की राह में ये नुकसान बर्दाश्त कर रहा हूँ, अल्लाह ताला की राह में ये नुकसान मुझे हुआ है और अल्लाह ताला इस नुकसान को पूरे करेगा। और बहरहाल अल्लाह ताला ने फिर ऐसा फजल फरमाया कि बड़े कम वक्त में सारी नुकसान की तलाफी भी हो गई। खिलाफत Той редовно предлагаше своите финансови жертви, чанда. Беше много любящ и посрещаше всички с усмивка. के Той е бил един усмихнат човек с скромен характер. और एक दो मीटिंग थी इनको Такава почтенност и पैसे मिले, искреност. ट्रेन के किराया Неговите колеги разказват, че е бил един искрен човек. उन्होंने कहा कि हमने साथ जाना है, इन्होंने अपना टिकट चेंज करवा लिया, सेकंड क्लास में गए रिश्तेदारों के साथ और बाकी पैसे जो थे वो हुकूमत को वापस कर दिए। एक दफ़ा ये गए वहाँ, जो इनका चेयरमैन था यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन का, उसके दफ्तर में तो वहाँ जब ये गए, इन्होंने अपना कार्ड भेजा उनको मिलने के लिए, तो डायरेक्टर साहब वो थे जो वो खुद बाहर आ गए और अपना वहाँ एक दोस्त बैठे हुए थे, उन्होंने कहने लगे ये वो शख्स है जिसकी दयानतदारी का मैं आपसे जिक्र कर रहा था कि ऐसा दयानतदार शख्स है। तो इन्होंने वहाँ फ़ौरन जमाती तारुफ भी करवा दिया। Веднъж той се, ईमानदारी है ये इसलिए той се срещнал с होने की वजह से председател на университета अपने फर्ज अंजाम देने चाहिए और किसी किस्म का कभी माली लालच и хората бяха удивени पेश होते थे। वालदैन बहन भाइयों के अलावा हजरत от неговата искреност, कैदगी से че каквото е намирал, го предавал в състоянието, което го намирал. Никога не е криел нищо. तलबा को बच्चों और भाइयों की И тогава председател на университета е казал, че когато го били повикали да се видят, той показал на всички, че това е момчето, за което ви разказвам, който е много искрен и почтен. और इनके बच्चों को भी इनकी नेकियां जारी रखने की तौफीक अता फरमाए। Винаги е бил с усмихнато лице. Нека Аллах да даде опрощение и милост на него и на семейството му, да позволи на децата му да الحمد продължат наследството لله на نحمده неговите ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر